Здравейте, приятели! В последния ни матч от първенството играем с Лудогорец и ще играем на Хюве Фарма Арена, което си е вау. Наистина не сме играли до сега там. Не мисля, че и жените са играли, така че ще ни засевте и на двата отбора. И между другото имам рожден ден днеска. Ставам на 17. Реално, ако си вземем матча, ставаме втори. Ако не си го вземем, се надяваме Севлиево да бият днес, което ще си е трудна задача, но не е невъзможно. Сложих си компресни чорапи този път, защото пътят е много дълъг и много ще ми се изморят краката. Какво правиш, като видиш топка? Искам да я видиш как е. Стана като русалките. Във Велико Търново малко сега. Нещо Не е лошо. Ама... И другите... Какво хапват еди? Може ли? Ти също кой? Аз ядам вече повече. Да, Мара. Не се огършето. Добре се, бе. Знам какво прави Моника Пейчева. Това е най-хубаво. Спряхме. С едно от функционално. Ей! Те намерих си кола. Моника тук я карам. На време вече... Я да видя, време вече. Хора, пристигнахме на Хюве Фарма Арена и сега влизаме в това тунелче. Доста интересно и професионално изглежда. О, Ливърпул! О, хора, това е брутално! Чакайте, искам да снимам от телефона. Не, чакай. Ей го моци. Хора, много е яко, обаче аз искам да си ги снимам тези. Продължаваме нататък, извинявам се за забавянето. Просто... Здравейте! Здравейте! Хора, тук е брутално. Наистина. Аз ще направя реклама на това. Да се каже, това не е най-добрият избор, защото напротив се доповръща. Аз мога да кажа, че това е една от най-хубавите съблекани, която съм Това е видяла в най-хубавата. женския... Да, в женската... Добре, това е много яко. Това са на конференция. Хора, по принцип, честно да ви кажа, очаквах стадиона да е по-голям. Просто да е по-дълъг, но той не е чак толкова дълъг. И като цяло изглежда много добре. Просто е брутално, наистина. One in a lifetime experience за сега. Кажи сега мнението за стадиончето. Стадионът е топ. Мръсен топ. Да, просто много добре изглежда. Ама това не ми харесва. Занят ми. Ето, готините им седалчици. Готини резервички. Готини резервички, ето ви. Ей, и таблото дано да работи по време на матча, да си гледам минутите. Да. Но всичко е топ. Топ качество, топ Топ, ниво. топ. Здравейте, любители на женския футбол и добре дошли в кръг 28 от Държавното първенство за жени. Бившия шампион на България, що се отнася до мъжка отбор на Лудогорец, което е сравнително голямо и за град като Разград. Но това са абсолютно при евентуален завършек на двубоя с нещо различно от загуба.
могат да си гарантират. Тук няма да се стигне до директен обстрел в посока вратата на гостите. Бой женските си тимове, точно това направиха Лудогорец в днешния ден. На удар, въпреки всичко домакините запазват кълбото в свое притежание. Ето го там изстрела. Този начин възможност там и това ще бъде 1-0. Резултатът е открит. За този протоколен двубой. Друг е въпросът дали това е решение на националния селекционер или на състезателките. Удар там, спасяване. Че срещу Гибралтар, може би изненадващо, Моника Бальова остана като неизползвана резерва. Отново тя с топката. Бабюк. Една от състезателките с украински произход в Старозагорския клуб. Опит, който днес няма да може да бъде използван. Там за пореден зърнем в долния ъгъл от това, което се случва. Удар там от дистанция. Подаване и възможност отново за Моника Б. Подаване там. Много силен опит на Бянка Демирова. Удар там. Включително малко участие в този двубой, като изключим защитата, която се налага да прилагат. Страхотни индивидуални действия на офанзивната здорова от Локомотив. Центриране там на Надежда Иванова. Възможности! Какъв гол! Нов ъгов удар за Лудогорец. Могат ли да стигнат до класически резултат домакините и отново да зарадват всеки един от привържениците на централната трибуна? Страхотен гол с глава! Трети гол с глава в този мини футбол. Не за някакъв друг формат, така че средно над 5,5 гола в течение на цял един сезон е едно изключително постижение. По силите на много голяма част от другите клубове в женското първенство. Доков носи опит от мъжкия футбол. Говорил и за разликите между женския и мъжкия футбол. Възможност там, шанс за четвърти гол с глава. 2026 като част от анкетата футболист на футболистите. Възможност там за Лудогорец. Отново Лорос. Не сега и Севлиево Лейди, с които ще играят в утрешния ден от 17 часа. Добой, който отново може да наблюдавате в ефира на Sport.bg. Остават малко над 20 минути, а Локомотив Стара Загора не ни показват абсолютно нищо в офанзивен план. Не защото не искат, а защото не могат на такъв етап. Изключително много атаки. Даване в предни позиции. Интересен жест от страна на Христос Доков. В момента единствения елитен отбор от следващия сезон от Стара Загора ще бъдат именно Локомотив Стара Загора в женското първенство. Други въпрос е дали това ще покачи интереса към представянето на Локомотив. Удар от дистанция! Какво попадение само! 3-1 Локомотив Стара Загора. Възможност и това ще бъде 4-1. Моника Бальова за пореден път се разписва. Дали ще бъде признат гола и обаче, сякаш не. Месец по-късно на 13 юни успява да се разпишат още веднъж. Там претенции за нарушение, оставена е играта. Глава домакините. Центриране е точно така. 4. Удар там от дистанция на гол линията, топката ще бъде спряна.
Лудогорец ще официализира титлата. Удар там, отново много хубаво спасяване на стража на Локомотив. Топката се намира дълбоко в половината на Лудогорец, с Габриела Генова с нея. А тук без нито една добавена секунда приключва този исторически двубой за Лудогорец, в който Разградският тим печели с 4-1 над Локомотив Стара Загора. Матчът завърши, приятели, 4-1. Горе-долу пак хубав мач направих, но и по-добре можеше. Така че сега се прибираме. И така спираме вече да си хапнем. Между другото да кажа, че беше много хубав сезон, в който съжалявам, че не съм участвал, обаче следващия сезон back in the game, stronger than ever. Всяко зло за добро. The comeback will be stronger than the setback. Така че, да, сега ще... Сега ще искам сладолет, че аз много мисля. Много мисля да е сладолет. Да ям. Зависи той с зилчо. Не, искам за захар. Днес... В деня на мача ми е позволено да си ям, каквото искам. Така че... Да. Аз съм Алекса с шпилята ръката на Ляма. Това да ви покажа. Не се откаже това. Това е написано от една много млада инфлуенсърка. Хазартно зависима, вижте, хазартно зависима. Опа! Да, аз си написах да не се отказва, защото нищо лошо не е станало. Само още минаха 8-7 дена, така че са точно 38 без спорт. Не. Нали 45? Да, 38. Майка, 38 дена. Сега ще минат две. Само ето лятото ще има много грозен ден. Снимам това аутро за не знам си кой си път, така че набързо ще ви кажа. Първо мача на Севлио и НСА завърши 2-2, което нас не ни устройваше и така си оставаме трети, а НСА са втори. Реално точките ни са еднакви, двата отбора сме с по 62 точки, но голата разлика на НСА си е по-добра. Така че да, слагам ви тук класирането как завършим. Също сега, ако се кажете защо Севлио с по-малко точки от 5-я и от 6-я, това е защото, когато ни разделиха на 3 четворки, това горе-долу мислята си бяха ясни. Нямаше как Севлиево да паднат по 4-то място. И факта, че те не взеха точка, освен матча с НСА, си ги държи пак. Просто не знам как да ви го обясня по друг начин. Взетите точки на Полдин не са с по-голяма тежест от тези на Севлиево, просто поради факта, че Полдин играят с по-слаб отбор, колкото Севлиево играха. Нещо такова е. Заради четворките и така нататък. Друго, след мача с Лудогорец си мисля, че съм направила много добър мач, но сега като го гледах, головете са толкова тъпи и на всеки е можело да излезе и да фана топката и не знам защо не го правя, не ми идва така отвътре, но работим по това с треньора ми, така че за другия сезон всичко ще бъде изчистено, надявам се. Така, следващия ни матч отново е с Лудогорец и този път е полуфинала за Купа България. Пак ще го играем в Разград. Те се паднаха домакини, но няма да играем пак на Хива Фарма Арена. Ще си играем на тренировъчната им база. Матча ще го дават от 5 часа, така че може да го гледате по канала на sportbg.bg и можете да ни подкрепите. Това беше и от това видео. Задавайте някакви въпроси в коментарите и ще отговаря на следващите видеа. Това ни беше и последния влог от първенството. Остават ни 1 или 2 мача и съм ви приготвила много интересни влогове за лятото, но за тях трябва да изчакате. Чао!